Ми като всеки левскар, така с голяма тревога, въпреки че за марка като Левски в крайна сметка съм сигурен, че ще се намерят начини да съществува отбора, но съм трогнат и аз така от това, което направиха феновете. Не съм виждал подобно нещо досега в България. Те събраха сигурно повече пари, отколкото всички пари за коронавируса събраха за дарения. С едномесечна кампания. Невероятни жестове. Знаете, че и медиите по света го отразиха това нещо. Бе, горд съм, че съм лескар, че съм част от тази общност. И се надявам да е за добро. Дай Боже сега да се намери вече някакво добро решение и клуба да тръгне финансово стабилен. Ще настъпи ли тази революция, която се чака отдавна? Отбора дълги години е взимал някакъв трофей. Сега начало застава Наско Сираков, който е легенда не само на синия купа, на българския футбол, бих казал. И надеждите в него са много големи, очакванията са много големи. Вие лично оптимисти сте? Няма какво да направи Наско Сираков, ако ще да е най-големия гений. Трябва да се сглоби икономически модел за издръжката на клуба. Предполагам, че трябва време спортно-технически да се надгради това, което в момента е изградено, за да бъдат конкурентен на Лудогорец. Вашето мнение, трябваше ли да бъдат приети или не трябваше дарените пари от фирма на Делян Пеевски? Не си, не може да бъде, що се правим на идиоти всички. От десетки години футбола се издържа от много по-спорни личности от Делян Пеевски. Да почна ли да избравям времената на Сики Вис, времената на Илия Павлов, пък като минем през Титаните и така нататък. Делян Пеевски, имам така... Познавам го, той е левскар. Няма нищо лошо един левскар да даде пари за Левски.